Здравейте, часът е 17, време е за офанзива. Ще започна малко по-нетрадиционно днес, с благодарност към човека, който е направил всичко възможно да бъда това, което съм днес. Който ме е научил да отстоявам позициите си, независимо от всичко. Този човек днес има рожден ден и това е моята майка. Така че честито, ето какво ще видите в следващите 2 часа и половина. Гледате офанзива. В предаването ще видите. Гласовете ви чувам. Референдуми и оставки. Говори Екатерина Михайлова. Палачът на подземния свят Тишо Боксьора. За Златко Баретата, братята Маргини, погребаните близки и възмездието. Пасиансът на властта. Трима са малко, четирима са много. Накъде отива АБВ? Секретарът на изпълнителното бюро на партията Емил Кало в офанзива. Предизборни маневри и конституционни виражи. Какво ще се случи, ако нервите на премиера не издържат? Говори Георги Марков. Задава ли се червено цунами, което да събори властта? Анализ от политолога Антон Тодоров. Като сме започнали с нетрадиционните неща, да продължим, включваме нашия репортер Мартин Гошев, който се намира в Стара Загора. Премиерът Бойко Борисов ще се включи в футболен матч, но подробностите сега от Мартин. Здравей, Мартин! Здравей, Любо! Добър ден и на зрителите на канал 3. Всеки момент ще започне финала за държавното първенство за ветерани между отборите на Витоша, Бистрица и Нефтохимик. Самият премиер Бойко Борисов ще вземе участие в матча. Той вече е по екип с неговия любим номер 13. Преди началото на този матч, който ще се проведе на модернизираното съоръжение на стадион на Верея в град Стара Загора, в квартал Кольо Ганчев, бе открита официалната трибуна, модернизираната официална трибуна на стадиона. Частната инвестиция на стадиона е за 5 милиона лева, като стадионът е модернизиран на няколко етапа от 2010 година до момента. Днес отвори врати официалната трибуна. Проектът се реализира по Европейска инициатива за устойчиво градско развитие Джесика. Триетажното съоръжение отговаря на всички съвременни изисквания, покрива критериите на УЕФА, 3 звезди, което означава, че има покритие с козирка, съблекални, модерни съблекални, съдийска стая, VIP ложи, както и ложи за журналисти. Има помещение за масаж, лекарски кабинет, зали за пресконференция, както и коментаторни кабинки, а освен това е изграден и панорамен асансьор за хора в неравностойно положение. Всеки момент очакваме да започне срещата, която е финал за държавното първенство за ветерани. Вече акцентирахме, тук е премиерът Бойко Борисов, който е от отбора на Бистришките тигри с своя любим номер 13. Виждам, че в отбора на Нефтохимик присъстват доста звезди от близкото минало на отбора, когато той имаше едни страхотни успехи в А група, бе неотлъчно в цялото на класирането. През онези години, начало с техни капитан тогава Радостин Кишишев и бивш национал. Има още много други звезди от близкото минало на Нефтохимик. Зрителите на канал 3 ще могат да видят всичко, което каза премиерът Бойко Борисов преди официалното откриване в следващите емисии новини, както и в предаването Спорт в обектива. Тук е момента да кажем, че премиерът говори и по спортни теми, най-вече свързани с футбола, изказа се за ЦСКА, за Левски, за Европейското първенство и общо взето за всички важни теми, които са от света на спорта и на футбола. Всичко това зрителите, както казах вече, могат да го видят в следващите емисии новини, както и в предаването Спорт в обектива. Това е за сега всичко тук, уважаеми зрители. Останете с програмата, с предаването Офанзива по канал 3. Добре, това беше Мартин Гошев от стадиона в Стара Загора, където Бойко Борисов се включва в отбора на ветераните на Бистришките тигри, на Витоша Бистрица всъщност, и ще играе финал на държавното първенство срещу легендите на Нефтохимик. Сега с Антон Тодор започваме анализа на изминалата седмица, но ми се ще да направим един паралел с това, което се случи току-що. Бойко Борисов, видяхме как загрява и вкара една дуспа на вратаря, обаче избра десния ъгъл. Имайки предвид вчера това, което направи лидера на ДСБ, Радан Кънев, като предложи президента Росен Плевнелиев да бъде издигнат като кандидат на всички десни сили и да се обединят около него. Този удар в десния ъгъл, как ще се отрази, господин Тодоров? Метафорично. Започнем с някаква така по-хумористична нотка. Аз се сещам, като видях премиера, че бие дуспа,
Едно време, когато Кисинджер става държавен секретар, висока втора позиция в американската администрация, и го питат, добре, какво се промени сега в отношението на хората към вас? И той казва ми, сега, когато досаждам на хората, те смятат, че вината е тяхна. Та по време на този матч, си мисля, че ако премиера спъне или нарани някой, хората ще преценят, че вината е тяхна, а не на премиера, като да кажем... Да, стана някаква политическа криза, защото... Да. А сега вече на конкретния ви въпрос... А представяте ли се, ако някой пък подсече премиера, докато тръгва да вкарва гол? Ами, не, в България... Някой ще му предложи партийно членство. Чак такава смелост не мисля, че има. Но, ако излезем от алегорията, дуспата в десния ъгъл всъщност е въпрос в три посоки. Кое е дясното в България? Дали е това, което хората смятат? Дали самоидентификацията на определени партии, лидери и редови симпатизанти, членове, че са десни, означава, че са десни. И третото нещо е как тяхното политическо поведение утвърждава или отхвърля отговорите на предишните два въпроса. Големият разговор в България наистина е в това, че в момента има някаква навалица в дясно и тя е предвид на това, че дясното е нормално. Не знам колко хора знаят, но в английски right означава правилно, означава и дясно. А отделно, ако се върнем в Стария Завет, Соломоновите притчи, е казано: десните пътища Господ наглежда, а левите са развалени. Така че... Къде върнахте политическия разговор, въпреки че Соломоновското решение, Соломон беше... Мъдър. Беше цитиран и от самия Бойко Борисов, когато коментираше оставката на Ивайло Калфин от правителството. За това как се познава истинската майка, когато, нали, знаете притчата... В този ред, мисли, знаем ли коя е истинската майка сега на АБВ? Какво така се случи, че Ивайло Калфин ненадейно за някой реши да излезе от правителство, а АБВ да оттегли подкрепата си към... Мене интересува, майката е знае коя е на АБВ. Мене интересува кой е бащата. Защото имам чувство, че там някой леко забегна. Е, майката винаги е сигурна, пък бащата е подсъмнена. Бащата, но подсъмнена. Айде да излезем от метафорите. Че... Коя е майката, кой според вас е бащата? Майката е старицата БСП. Mm-hmm. Нейната фертилност беше запазена до доста дълго време. И вероятно някой господин в североизточна посока успя в доста късна възраст да й направи отроче, което се нарича АБВ. Това пак е в рамките на алегорията. Дано някой не го сметне за обидно, не мисля, че е такова. АБВ наистина е една от партиите в България, които категорично и много директно са обвързани с руския национален интерес. Забележете как цялата кохорта от политици, коментатори, симпатизанти, ако щете, журналисти, които симпатизират на Русия и влизат под обобщеното понятие, някои ги наричат русофилистици, което е силно, руска пета колона или руски националисти в България. Това не е много как пресилено. Не е пресилено. България е страдала много от Русия, от съветите, от руската империя. Не е това темата, мога да говоря, да изнеса академичен курс по тази тема. Не, аз говорях за петата колона. Защото... тези хора защитават руския национален интерес. И аз тук, понеже сме на темата така библейска и библейските притчи, искам да кажа още една притча. Когато при Соломон се явява едно чудовище от подземния свят с две глави, заявява на Соломон, че е наследник на Каин и предвид на това, че има две глави, претендира за двойно наследство. Соломон заповядал да залеят едната глава с оцет и по писъка на втората разбрал, че макар, че са две глави, живеят в едно тяло и имат една душа. Та, каква е поуката? По писъците на руската пета колона в България може да разберете, че те живеят в едно тяло, заедно с това, което е техния господар. Москва в случая. Обаче хората от АБВ ще ви кажат, е тогава като така за руската колона. Между другото, те се отнасят с доста голяма насмешка на това, че ги обвиняват. Даже беше цитиран и външния министър, който каза, когато Русия се разболее, първано започва да киха, но... Той сбърка, трябваше да каже обратно. Когато Русия киха, първано се разболява. Но ми кажете тогава, защо АБВ бяха част от правителството? Това беше една доста, как да кажа, никога не съм харесвал тая подкрепа на АБВ. Ако върнете две години без малко назад, ще видите, че ноември месец 2014-та аз навсякъде съм казвал, че Борисов при тази ситуация не трябва да прави правителство. Разбира се, кой съм аз, ще да го казвам, камо ли пък да се съобразява някой с мене. Тогава имаше вероятност, ако не се направи
коалиция от двата субекта, ГЕРБ и Реформаторския блок, подкрепата на Патриотичния фронт и на АБВ, да се отива към нови избори и явно предвид на забатаченото положение от лявата тройна коалиция, начало с премиера Орешарски, който бяха забатачили еврофондове, да не се връщам, но знаете за какво става дума. Явно този тип коалиция с подкрепа се оказа, че е била вероятно приемлива. Говоря за хората, които я направиха. За мен никога не е била приемлива, защото това, което Първанов по време на неговите два мандата като президент направи, беше в рязък дисонанс с българския национален интерес. В България в момента едно трио, много мълчаливо, но много работливо, триото на министъра на енергетиката, Теменушка Петкова, на Дилян Добрев и човека от ДСБ, да му дадем дължимото, Иван Николаев Иванов, леко, полеко, с много труд, с много мълчалива, кропотлива работа, с биволски нерви, почистват Авгиевите обори, които са натрупани още от времето. Знаете от кое време? От 96-та година, когато, защото сега ще говорим и за Корнелия Нинова, та лобито на Овч натвори за тия 20 години страшно много злодейства в България. Те не са единствените. България в това отношение е полигон за злодеянията на всеки и най-неприятното е, че никой от тях не се получава заслуженото. Но очевидно е, че този формат за тези две години успя да постигне някакви успехи и това трябва да го кажем. АБВ се оттегля в момента повече от ясно е. Причините са две. Едната причина, и тук мисля, че Борисов е напълно прав, когато го казва, че основната причина на тях им дадоха интифа. Интифата пак е от Москва. Няма да не простят това, че България предприема за пръв път в тези 20 и колко 7 години ще станат тая някой година. Някой казва, че това е опорна точка. Ама като го казват, айде да го докажат. Значи аз мога да докажа, че това, което предстои да бъде открито в Черно море, ще представлява заплаха за руския интерес и пряка подкрепа за българския национален интерес. Тоест... Забележете пак, съвръщаме към притчата за Соломон и двете глави, които като се разквичи едната, почва да писка и другата. Да, не сме забрали метафората, хубава метафора в действителност, но тоест, искате да кажете, че Русия използва АБВ, за да свали правителството на Бойко Борисов? Толкова директно трудно ще го кажа и ще ви кажа защо. Не, че не мога да го кажа, но напоследък се навъдили една доста голяма група от, прощавайте за силния израз, но гниди, които се опитват да се почувстват значими, като ми завеждат дела. В момента имам няколко дела заведени. Аз, разбира се, ще ги спечеля, но това не струва пари. И тук ще ми позволите и вие, и зрителите, да не съм в обичайното си амплуа да говоря с имена. Ще показвам документи, ще показвам факти. Българчетата, които са втори по интелект след евреите, ще се направят сами изводите. Става ли така? Добре, сега за да завършим тази енергийна тройка, която изрисувахте, Теменушка Петкова и Иван Иванов. Само да кажа, ДСБ също твърди, че са в опозиция, обаче хората там все още заемат отговорни позиции, да посочим здравния министър и съответно Иван Иванов. Според вас, ако партийната повеля е такава, трябва ли и те да напуснат административните си постове в момента? Ако аз бях на тях на място, щях да ги напусна, да се напусна поста. Сега тук трябва да кажем в полза на АБВ, че при тях очевидно има много солидна партийна дисциплина. Гоце като каза А, Калфин каза Я, което е добре. Това означава, че тези хора вижте, са какво композитор. Нещо е живота преди, казваха, че ДСБ, която всъщност беше създадена от Иван Костов, че Иван Костов е човека, който създава най-силната партийна дисциплина, пък какви хаймани са се навъдили. Ами хаймани, да, както каза Атанасов, това много ми хареса, за такива хаймани като Москов дърво за трябва. Дърволи. За дърво ли? Да. Се извиня. Жура, ами извини съм, вчера беше пак доста така силен. Както и да е. Вижте, според мен ДСБ представлява нейното политическо поведение от блясък, от двойнствеността на нейния лидер. Кой както иска да го разбира. Някой ще го разбира, че той крачи уверено по десния и по левия тротуар. Ако ме разбирате какво искам да ви кажа. Някой ще го разбере по друг начин. Ме правите, обаче ако не казвате нищо, няма да съм аз изговарящ тия това, което казвате. Казвам, че крачи по левия и по десния тротуар. Спомняте ли се преди време, откриха един запис на Радан Кънев, който го има, когато той е в една среща предизборна, казва, че в икономически смисъл аз съм по-скоро ляв. Помните ли го това нещо? Не. 2014 година по време на кампанията. После извариха този запис, беше среща, мисля, с някакви стопански дейци или пък хора от бизнеса и той го каза това нещо.
Радан Кънев никога не е бил десен. Тук се връщаме към първоначалния въпрос. Ако Борисов забива топката в десния ъгъл, аджеба, кой е в дясно? ДСБ не са в дясно. И сега ще ми позволите 2 минути да ви обясня защо смятам, че тая партия не е дясна. Тя не е дясна. Искам да си поговорим и тази. Кажете обаче кратко. Хайде да се кратете. Окей, една минута. Тази партия, когато е била на власт, била под формата в СДС или пък ДСБ като представители в законодателната власт, тя винаги е работила, оставете какво говорят, тя винаги е работила в полза на това, което най-кресливо пропагандира, че е тяхна тема. Идва Костов на власт 97-2001, цялата власт се напълва с ченгета. Аз съм ви подарил втора част на втория том. Прочетете го внимателно, ще видите в митниците по времето на Костов от 62 човека с зависимости назначени, 27 назначени по негово време. Нито Жан Веденов, нито Андрей Луканов, нито пък Любен Беров назначава толкова ченгета. Това е един от трите кита, на който тия хора стъпват. Те мобилизират някаква подкрепа електорална, заявявайки, ние сме партията, оня ден, вчера всъщност, Атанасов каза, бях вкаран в ареста от руската агентура. Абе, човек, ние не пасем трева. Каква е руска агентура? Какви 5 лева? Ми те назначават за един от секретарите на МВР пролета на 97 година, Тодор Тодоров, който 2 години преди това защитава дисертация в Академията на КГБ. Добре, това са... Николай Радулов. От 4 секретаря, които са, само Атанасов, за сега не сме му открили зависимости към ДС. Другите 3, Радулов, Тодор Тодоров и... Не сте му открили. Не сме му открили. Това е сериозна задача, с която Но, сте се заели. Но работим по въпроса и ще открием нещо. Добре, а сега да се върнем, защото цялата тази политическа топордия, ако мога така да използвам този израз. Всъщност започна от края на миналата седмица, когато Корнелия Нинова стана председател на Българската социалистическа партия. Тя каза, че предприема остър курс към опозиционност и е време за предсрочни избори. И си мисля, че този остър тон ваш е всъщност предизвикан от същата такава ненавист към както към Иван Костов, така и към Корнелия Нинова в лично качество. Аз съм възможно най-добронравният човек, така че ненавист не е според мен точната дума. Напротив, аз това, което говоря, са само факти до момента. Нека някой да излезе да ги обори. Всъщност, какво правят моите опоненти? Те ползват един глупав метод, който се нарича аргументум ад хоминем. Тоест, те атакуват личността, че е с мустак, че е с синьо сако, че е с висок, че е ниско постриган, че е гологлав или пък, че е с сини очи, или пък е с някакви... Разбирате ли? Това се нарича аргументум ад хоминем. Нито едно човече... Аз съм учил латински, между другото, така че... Прекрасно. Нито една от тези гниди, за които говорих, не е излязла да каже, бе, той е пич, това ли го размахва по студията. Не, това е нещо, което ще не влезе в работа после. Ама не после, защото имаме за 3 минути и 4. Окей, да. Значи, атаката ми... Между другото, къде остана дигиталната епоха? Ходите с едни хартии, а преди едни флашки се разнасяха. Влезте в дигиталната епоха вече. Къде са ни флашки? Това е договор за приватизацията на Техноимпекс, който става през януари 99-та година. Подписан е договора между Валентин Василев, един много проблемен човек, и тук се мъдри личицето на Корнелия Петрова Нинова. Ето го и подписа. Интересно е, че някъде се подписа като Корнелия Нинова, а някъде като Корнелия Петрова. Не знам защо прави тая двойственост. Това е интересен. Хората имат по 2 имена, по 3 имена. Когато погледнете параметрите на този договор, ще видите, че в него, забележете как се приватизира Техноимпекс. В деня на сключването на договора, 10% от цената, къде да го покажа? Тук ли? Ами тази камера ви държа. 10% от цената, или 70 000 щатски долара, се плаща на момента. Остатъка от 630 щатски долара се изплаща за срок от 10 години на равни годишни вноски. Добре, какво ми казвате сега? Всеки ще си направи извода. Това са параметри на договор за богове, за избрани. Такива параметри имат от кръга Капитал. Каолин, приватизацията е с подобни параметри. Свързвате кеш, 10%... Не я свързвам. Свързвам с един модел на приватизация, който е правен по това време и който ми е интересно, защо хората в БСП, подобно на тези от СРС, позволяват да бъдат мамени и лъгани по такъв начин. Това самата казва, че БСПари, това е една дъвка. Това не е вашия човек. Това не е техният човек. Ама те избраха думата, и то с сериозно мнозинство. Помните ли няколко дни преди да изберат колко души имаше на първомайския митинг? За първ път БСП не събра 1000 души, тя събра няколко стотин. Е, само да ви кажа, все пак, че това беше Великден. Изнемощяли хора. Сега тук, само да завърша, за да не се получава скачане от тема на тема. Тук има едно допълнително споразумение,
което е подписано от Корнелия Нинова, което преразглежда част от параметрите по приватизационния договор. Онези параметри, при които, пак казвам, 90% от цената се плаща разсрочено за 10 години, са им се видели доста тежки, та ги допълнително така почистват и... Ма аз не разбирам, извършва ли някакво нарушение госпожа Корнелия Нинова по този начин? Вие наистина не разбирате за какво говоря. Искам да ви го кажете сега. Не, не разбирам. Корнелия Нинова по това време, бидейки много близка с доверената дъщеря на Йордан Соколов Катя, която също е юристка, с която са колежки и която е жена на Христо Михайловски, замминистър тогава на търговията, известен с прякора зетя на Йордан Соколов. Тази жена, която е толкова близка с Катя, доверената дъщеря, пак казвам, на Йордан Соколов, дъщерята на Ева Соколова, заема тази позиция. Тази жена беше в най-високия естаблишмент от хората, които управляваха, разпределяха ресурси. Хиляди страници представлява цялата разработка и дело за тая приватизационна сделка. В нея има неизпълнени неща от договора, съдебни дирения, касационен съд. Не е това темата и в този динамичен контекст няма как да кажа всичко, но това не е човека на БСП, разбирате ли? Тези хора от БСП трябва да бъдат върло ядосени на себе си, защото правят нещо, което ние, българите, сме много петимни да го правим. По време на избори обичаме да наказваме и винаги започваме в наказанието със себе си. БСП наказа себе си с избора. И понеже ми задавахте въпроса, тя ще бъде много остра опозиция, аз имам един съвет към Борисов, който ще му го кажа, като се видим при първата ни среща. Има един много мъдър китайски генерал, казва се Тай Лян. Тай Лян казва следното нещо. Никога не се отнася и с врага по друг начин, като с враг. Защото той неизбежно ще се отнася с теб по този начин. Корнелия Нинова е изключително корав, коварен и опасен враг. Хубавото е, че зад нея няма армия. Хубавата Стефан новина Данилов е... Стефан каза, между другото, препоръча внимание с обкръжението и тя каза, че ще му следва съвет. Ами, когато разберем цялото и обкръжение, аз не че си правя остатък да ме поканите пак, но мисля, тогава мога човек по човек, да. Корнелия Нинова, защото тя предприема наистина много остра опозиция към властта и към правителството. И иска да го свали. Не е, за това да не може да го свали. Ще наточили АБВ... сабята. Не. АБВ напуснаха, но има едни много по-разумни хора от АБВ. Те се казват БДЦ. Ако забележите последните 5-6 месеца, какво правят? Не казвам го съвсем сериозно. Човека, който събра най-много гласове при избора в СЕМ, да е техният човек. Нали така? Това е сестрата... 128 гласа събра. Това е... При всяко важно гласуване, макар че... Сестрата на протестъра, нали така беше? Тя ли беше? Не, това е другата. А това беше другото. Да, така, да? На протестера е Соня, не знам си коя, която беше на ГЕРБ представителя. Борисов може да е спокоен, защото в лицето на Патриотичния фронт, които според мен няма да излязат от тази коалиция, Реформаторския блок, доколкото тази част, която е останала вътре, продължава да работи. ГЕРБ като едно монолитно цяло и едни 9 човека от БРЦ, които според мен категорично гласуват при важни гласувания по правилен начин, правилен, добрия смисъл на думата, прощавайте. Ето, правилен, направлен, зависи от гледната точка винаги. Вижте, правилен начин в момента... Но нямаме време, така че завършете смисълта. Свалянето на правителство в този момент е възможно най-лошото нещо, което може да се случи. Повярвайте ми, всичко е концентрирано в този нефт и газ и тези проучвания, които се правят там. Август месец, когато имаме първите резултати от Хана Спарух, ще видите, че сме били прави. И аз, и Цветанов, и други, които говорихме. Ще ви кажа нещо. Бях на представянето в Бургас, когато дойде кораба на Тотал. И след това се чухме с Борисов. Той ми каза, помни ми думата, какво ти казвам днес. До няколко седмици ще има атака. И аз му казах, нали знаеш откъде ще дойде тая атака? Много разбрали сме се от Северо-Исток. Ами, не, знаете ли, опитвам се, аз съм бил близък и до СДС. Бил съм близък и до други хора, но тези хора все пак в някаква степен се слушат това, което имаме като разговори. И понеже за мен рядко ми се получава да подкрепям действащо правителство, реших, че в този случай мога да го направя. Добре. Не за друго. Да. А защото националният интерес на България го изисква. Не боравя с големи думи в момента, не влизам в света на великите духове. Истината е тази и август месец вие ще го разберете. Пак ви казвам, дано да има спомен за повече от 3 дни. Добре. Публиката. Ще потърся мнението и на Емил Кало, който ще бъде малко по-късно гост в предаването. Благодаря за този разговор. Продължаваме нататък. Ето с какво.
Гледате Офанзива. До края на предаването остава да видите. Гласовете ви чувам. Референдуми и оставки. Говори Екатерина Михайлова. Палачът на подземния свят Тишо Боксьора. За Златко Баретата, братята Маргини, погребаните близки и възмездието. Пасиансът на властта. Трима са малко, четирима са много. Накъде отива АБВ? Секретарът на изпълнителното бюро на партията Емил Кало в Офанзива. Предизборни маневри и конституционни виражи. Какво ще се случи, ако нервите на премиера не издържат? Говори Георги Марков.